Не, няма да присъстваме на срещата на БСП, защото точно от подобен тип среща излизаме, където ясно е казано, че когато се гледа бюджета за следващата година, най-добрият принцип е да го приема този, който ще го изпълнява. И всъщност ние влизаме като че ли в... След като не сме приключили още с предизборното говорене, като че ли продължаваме с предизборното говорене, и ако в момента правим срещи, на които ще даваме обещания и предварително поставяме условия на бюджета, така че той да бъде неизпълним или да влезем в такава спирала на нови заеми, по-добре е да бъдем по-внимателни, да видим реалните показатели, когато вече започне работа на бюджета, на парламента, извинете, да видим какви са цифрите и реално в структурирането на парламента и в бюджетната комисия да водим сериозни разговори. В момента мисля, че е малко предварително и няма да е ефективно. Да. Защо не направихте тази среща съвместно? Моля? Защо не я направихте съвместно? С кого да направим тази среща? Ние си имаме разговор с работодателските организации като нова парламентарна група. Те искат да се срещнат с нас, с другите се срещали. Така че има логика във всяка една среща, кога и защо е организирана.